Или Games. Аз съм Манита БГ и днес ще играем Майнкрафт. Оцеляване. Оф. Стига това, бе. Най-новата версия, както виждате, 17 в алфа. Чакайте, хора, извинете за това. Просто... Постана. Вили, аз имам печка, ела. Ма не за печка, за работи. Ми аз имам, направих ти. Добре, дай си. Ари, дай ми меч. Имаш ли дърво още? Едно. Виж копни е това там. Ей, там да ни е къщата. Направи някакъв чест. Чакай, аз ще направя всъщност. Ще въглища. Да, чакай. Купа. Ще ги оставя работите в честа. Чули? Дай там да ни е къщата. Хем зомбите че няма да идват, защото ще плуват. Аз имам 2 работни полета. И аз. Аз имам едно. На 2. Точно за 2 честа. Дай. Направих 2 честа. Ама не тук къщата да ни. Абе, просто да сложа това работите ти. Оставих ти ги. Два камъни. Имаш един камънин. Имам два. Вилихем ти казах, чакай. Айде тук да ми е къщата. Всичко аз ли се взимам? Нали ти казах, че ще влезеш? Ей, тук е. Тук има въглища, за какво не ги обра? Оф, аз имам в мен 324. Къде са ни къщата, викаш? Ей, тук я. Имам и такова за вода. Супер. Кое? Кое бе? Ето. Кое бе? А тук имам и такова за вода. Ей, виж. Ако ще там. Много работи. Ами да засявам. Да. Мен много им се. Искаш ли къща да ни от това? От такова. Искаш ли да имаме 2 печки? Не, за какво? Да готвим по-бързо. Не, остави. Обявили. Какво да направя? Аз имам преди това. За теб я долната. Аз съм си я сложил горе там. Ама... На мен ми се тая кой каква печка са вземи. Да, ама... Да. Абе, Какво има? ще да ми дава това мисло. Ето аз гордо заградих. Върна бери дърва. Ех сега. Къде Чакай има? малко. Ено там. Аз отивам. Добре. Запалки ще правим ли? И запалки. Да, бе. Оф. Хора, гледайте ни днеска от 8:30 в Twitch. Ще снимам с Дидо Ди. Снимайте ни. Гледайте ни. Извинете за моя грешка. Гледайте ни, ще играем с Дидо Ди на Майнкрафт. Да. Вили, че ще играеш ли с нас? Да, бе, ще дойде. И Вили Геймс ще дойде. И работата ни е супер. Какво правиш ти? Вили малко по... Айрон! Къде бе? Точно до мене. Дет паднах. Къде е? До мене. Къде си? Не виж къде ми е името. Обери го тогава. Брахко. Малко по-може да излезна.
Ама аз Бич. стоя това чак. Чакай, аз ще имам бърт. Точно. Какво правиш тук? Еми. Бич. Уф, легла нямаме. Аз мога да си направя. Колко ти имаш? 2. И как ще направиш легло? Обърках се, де. Колко? Колко? 2. Обърках се, не може да си. Ама кое Ето две сложих и такова. имаш? Кое има две имаш? Ауч. Кое две имаш, бе? Какво? Какво две имаш? Вълни? Мгм. И как ще си направиш легло? Казах, че няма да мога. Оф, какво правиш, бе? Това не знах, забравих как ще прави си. Как се правиш? Ето ти просто една вълна. Често ти остави. Аха, ето. Ето виж, като хладилник. Ау, Вили, по-полека! Добре, добре, да си. Нали? Да, бе. Но това тук няма кефи нещо. За водата. Сложи... Дръпни се малко от там. Да не те удара. Да, Дай то ми много. това, да. Колко? Не знам, сложи ми ги в чест. 6. Абе, добре, добре, яде. Дай ми малко. Ще взема. Ама то още е в чест. Да, видях. Ти направи супер. Чакай. О, тази къща е яка обаче. Сутринта се разглеждам или пещерите. Да, бе. Тук дали са спалват зомбита? Това не е естествено. Много яко, нали? Да. Аз си пекна малко такова. Ще пекна айрана. Не го барай. Добре, долната печка просто. Да, моята. Горната ще пусна ядене. Горната си е твоя. Да, ще пусна горното ядене да се пече. О, така стана. Аз викам долната да е за такова. Как са за някакви такива въглища и... Много е това, бе. Не бях виждал, че е пина. Чакаме другите две. Виж, излизи малко от печката да видиш. И така. Какво? Ей така някакси. Виж, Окей. това се пекна. Що айрен, знаеш какво ще направя? Кирки. Бе, що не ми се хъби това, бе? Ще направя 2 кирки. Чули? На мен не знам, що, ама не ми се хъби храната. Не знам. И тебе? Не знам. Само една мога да направя кирка. Ако не да направя меч, 2 меча. Каска. Не го си. Кофа или нещо ти са. Кофа. Кофа. Може ще съберем още, айде. Кофа. А, Кофа правя. добре, добре. Направих. И си направя с един меч. Чули? Да. Или искаш ли меча? Не. Аз имам камен. Че малко да почичам малко. Що? И да ми се изхъби храната, защото ми не се. Чакай, че не мога да спи. Аз слагам работи в горния. Чакай да видя как се вижда. Затвори хладилника малко.
Оле, Какво? чистичко се вижда. Моето легло ще трябва да е ей така, ей тук. Къде? Ей тук също твоето. Е така. Да, е тук ще го сложа. Също твоето. Аз сега рипча работи. Сложи долу такова. Нали, аз чакам това храната. Ти ли взе? Не, аз съм взел 5. Аз имам две. Сигурно сме си ги разделили първо. Сега горе слагам Аз още. взимам тея нещо да направя поправка на къщата. Не, виж в това. Виж. Виж. Запалка как се прави. Случай запал. Така. Тя не ми го показва. Баба манга, бига манга. Окей. Какво правиш тук сега? Уф, не те грей. Дай ми малко дърва. Защо всички ти? Уф. Къде знам колко искаш. Ето точно. Аз просто... Къде си? Мина. За какво в онай влизаш? Оле, колко. Взимай си да тъпи ти дърва. Абе, Или хвърлих ти дървата. не бе. Аз вече ги хвърлих. Паднах тук някъде. Някаква шахта. Овили, аз викам сутринта да ги гледам и... Аз просто паднах. Всякът съм паднал въобще. Аз тук правя за запалка. Прави не мога. Толкова аз утре ще го изкопам. Сутринта. Чу ли? Или ти си го копаш? Оф! Мен ми спря. А хора, Вили Геймс малко излезе от игра. Абе, тук съм бе. Те какво искат? Кой? Искат ми подкуп. Това пък що ни с 30, бе? Пахти. Изтриване. Мана, пак. Окей. Вили Геймс лефтна от игра. Ма аз съм тук пак. Абе хора, той е голям тъпанар. Иди съм. Смей се като някаква бабичка. Просто тук трябва да изтрия нещо, за да имам повече памет. Да, бе. О, не, бе, после ми гледай клипа да видиш колко има. Окей. Еби да! Какво толкова?
No. Rodou o minha sanduíche.